Обичате ли Варна? Да. Защо? Ами, ние сме си от тук, от Варна и си харесваме заради морето, заради много работи. Красива е нашата Варна. Смятате ли, че има нужда от някаква промяна? Да, може да се променят някои неща. Какво, например? Ами, да бъде по-чиста, например, на време да се изнасят боклуците, да не се трупат. Ще гласувате ли? Да. Защо? То е хубаво да се гласува. Всички хора трябва да гласуваме, за по-добре. Смятате ли, че по този начин ще допринесете за промяни в... Смятаме, да. Да стане богата държавата ни, да има всичко, да сме задоволени от всичко. Младите да учат 40% трябва да имаме висшисти. Добре, мерси много.